Здравейте! Днес сме тук да ви представим потопяемите, така наречени дълбочинни помпи на Ромстал, като нов продукт, на който трябва да обърнем внимание, защото той е подходящ за битова употреба. В конкретния случай ще говоря за потопяемата помпа, ето тази, втората подред, но те са многостъпални, с различен брой импелери или, на български казано, турбини. Тази, която е 4SP 2/50, 0,37, тук е 0,55. Първата е с 9 турбини, съответно по-ниска, втората е с 10, третата пак е с 10, но тук е увеличен височината, респективно дебита. Всичко това е описано за удобство. Лесно се разчита дори от обикновен потребител. Ето, например, максималната температура на водата трябва да е до 35 градуса Целзий, защото ще прегрее помпата. Съответно, ще се нагреят турбините, които са метални, тези импелери, да ги наречем. В абстракция, първата помпа, тя е с най-малка мощност, 0,37 кВт, които са 370 вата. Това са от старите три кружки, така да кажем, 4, с 3,3 кубични метра в час, които са 3300 литра в час. За сравнение, едно домакинство, 4-членно, на грубо казано двоетажна къща, е нормално да се захрани от 2800-3000 литра в час при нормална употреба, не да се къпе 4 едновременно. В този смисъл, дори като капацитет, една такава помпа, чисто като капацитет, би могла да свърши работа. Говоря технически, при изпълнени всички спецификации на проектите, а не свободно хвърлена в кладенеца и да си мисли човека, пускаме, натискам копчето и тръгва. В този ред на мисли, задължително е хубаво да се спази някакъв вид проект с специалисти, да се преценят параметрите на помпата, водното огледало, съответно на каква височина, на какво разстояние ще се кара. Това са специфики, с които няма да ви занимавам, защото те са дело на проектантите. Хубаво е да се знае, че вървят комплекс с табло, което предполагам се вижда, ако не е там, тук. Нормално табло. Има схема за връзване в сайта, която е монофазен ток, да не влизаме пак в технически спецификации, но е хубаво да се знае, че ги има. Хубаво е да се знае, че има декларация за съответствие за тези проектанти, за които им е нужно. В сайта може да